Така, значи, в тази сцена правим следното, обяснявам. Орешарски влиза, подава оставката и излиза. Окей? Айде, да го пробваме. Орешарски първи дубло. Начало. Така, стоп. Да, това е първи дубъл, нормално. Айде ще го пробваме още един път. Значи повтарям, Орешарски влиза, подава оставката и излиза от кадър. Окей? Ще стане спокойно, дайте да го пробваме. Орешарски втори дубло. Начало. Стоп. Явно не ме разбираш. Да, ако искаш, показвам. Значи, като кажа начало, влиза, подава оставка и излиза. Това е просто. Айде, ще стане. Аз го виждам, ще стане. Орешарски трети дубло. Начало. Стоп. Добре. Я да малко с тази кола. Тук... Добре. Дай, моля стопа. Трябва да направим. Айде. Орешарски 150 дубло. Начало. Не бе, 100 бе, пичове, бе, майката бе. Не е толкова сложно. Значи, край за днеска, продължаваме утре в 11 часа на същото място. Стоп.